Добре, спирам да ви мъча. Видяло се, че скоро новите апдейти на Car for Sale Simulator няма да станат. Затова ето ни отново обратно в играта. А вие ако желаете още епизоди на Car for Sale Simulator, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че тази неделя за първи път ще правя сабатон, като началото е 14.00, така че ще ви очаквам в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега да продължим с играта. Обаче нещо не иска да зареди. И това не ми харесва. Вече от 5 минути гледам тази картинка. Това цялото нещо в момента се случва, защото тръгнах да правя днешното видео. Снимах около 20 минути и ми спря тока. И мисля, че всичко се съсипа заради това нещо. Не стига, че избеснях. Защото направих много добри неща, на които щяхте да се изкефите. И сега играта не тръгва. Как да опиша късмета си? Честито! Един 30 минутен прекрасен запис замина, плюс сейфът на играта. Уха! Браво на енергото! Аз не мога да повярвам, успях да го оправя. Даже до моментът, в който спря тока. What? Аз съм господ. Добре, сега знаете ли какво остава? Да ви оправя старото видео с доста по-лошо качество и да видите какво се случи. Ето ви и част от записа, който беше прецакан и аз се опитах да поправя. Та, купихме голф, който тунинговах, и едно ново поршенце. Така, с голфа спечелих две невероятни състезания срещу Nissan GTR. Като от едното спечелих 12 000, а другото около 5 000, но там вече записът е тотално рип. След като видяхте какво се случи, и аз продължих да снимам след това, и познайте, токът отново ми спря. Така, не знам дали ви казах, но дадох 150 лева за програма, която да оправи предното видео и на всичкото отгоре прилича на и още по-на всичкото отгоре, и новият запис не се получи, и общо взето вчера изгубих 5 часа в опит да заснема едно видео, което до момента сигурно е станало 5 минути. Има, няма, грубо казано. И сега не знам дали сейфът ми отново ще се включи или пак ще бъгне и ще ми отнема още един час да го оправя. Но предстои да видим. И за ваше сведение, това видео се снима в денят, в който се качва, а обикновено не правя така. Добре, заредихме. Черният кошмар е тук и... Реално, вие не сте видяли предните състезания и не знам какво знаете за този черен кошмар, но... Купихме голф, който го направихме пернишки голф и хвърля адски много сажди, като пали. Евро 0 е, замърсява околната среда, жив и здрав да е голфа, а сега ще се пуснем на състезание. Айде да го пръснем този пич. Не знам дали съм казал в началото на видеото, защото как... Защото пак ви казвам, това го снимам вече за пети път и ми е лошо. Та до вечера от 18.00 съм нажил в стрим канала, където ще играем новият сезон на Fortnite с Корка и ще ги пръскаме тежко. А тази неделя е първият сабатон в историята ни, като началото му ще бъде в 14.00, така че не го изпускайте, защото краят вие ще го определите. А то пич го пръснах и му пожелавам лека нощ. Мале, почти цяла нощ не съм спал от нерви и заради това, че всичко се прецака, разбирате ли? Сигурно имам около 30 гигабайта записи, които не стават. Добре, то не останаха хора, срещу които да се пусна, че аз съм ги скъсал всичките и на всичкото отгоре сме в краят на деня. А най-якият момент беше, че с голфа скъсах два Nissan GTR-а, но това вече сте го видяли. Макар и на пиксели и с лошо качество, но какво да се прави. Така, паркираме тук и отиваме да спим, за да преминем към следващия ден. Спокойно. Имам чувството, че ще потруша нещо от нерви. Вау. Ден с нула печалба. Колко яко. Имаме Car Market. А, освен това, нещо изключително важно. Вече съм вдигнал скилът за преговаряне с клиенти на максимум и мога да ги друсам с доста повече пари. Така че ще си изкарват много. Но преди това да съберем колкото се може повече експириенс, това да си почистам собствените коли.
И нямам търпение да пуснат новото DLC и да добавят още брутални автомобили. И като цяло да направят целият апдейт, ако може. А, освен това, имаме ново Порше. Ето това тук. Защо е ново? Преди имахме същото. Само, че беше на доста повече километри. И реших да го сменя с такова, което е на 6000 и нещо. А предното беше на 70 000. И последното нещо е, че си запълнихме колекцията от ретро автомобили. Като купих ето тази кола, която забравих каква беше, но няма значение. Важното е, че съм я взел. И сега остана само да ги подобрявам от към километри. И да взимам по-запазени. Така, почистихме всичко. Вдигнахме 129 експириенс, а сега ни трябват 400 точки. Леле-леле-леле-мале. И е време да отидем на маркета. Ох, как се закачих тук. Аз ще се обезглавя някой ден в моя магазин, казвам ви. Трябва да го реконструирам, за да го направя по-готин. Някаква овална форма или аз не знам какво. Айде на маркета. Който разбира, тук се спира. Да видим. Какво имаме? BMW. Това е някакво ретро нещо. Но, не е за моя магазин. Оу! Това е доста готино, но е на доста километри. И е ретро. Може би по-натам. Сега, гледайте какво сме си харесали. Имаме едно прекрасно ламбо, което да купим. И тази ще ни свали доста от цената. С цели 60 000 ще ни свали, нали така, мадам? Защото умеем да се пазарим. Хе-хе-хе! А така! А това на колко километра беше? О, 149, доста. Така, той автомобил, какви пари? 50 000, не, мерси. Той ще бъде май. С турска регистрация. Айде, изкарваме го тука. Пазете се, мили граждани, да не ви прегазя. Аз на къде бях? Май наляво. Аз не помня вече. Нямаме инсталирано нитро. Можем да се пуснем на състезание. Оле, това май с дрифткит. Нещо много се люшка. Ще видим как сянката му е бъгната. Леле, сега се ударих май. Добре, не успях. Имаме доста муничко гориво. Трябва и да го заредим. Оля. Идваме при нашият майстор с тунинга. Да видим от какво имаше нужда. Само гориво и да те почистим. Окей. Инсталираме това. Racing kit. И съм тунинговал 50 коли. Получих ачивман току-що. Лъснато е. Сега да те заредим. И да се пуснем на някое състезание. Нали, тарикати сме. Айде, ще е готино да мога да се променя героя. А не да сме всички еднакви в тази игра. Ехехехе. То не знам кой дори може да ми стъпи на малкият пръст с този автомобил. Няма да видим какво си имаме тук. BMW и Mercedes. Ай е първо срещу Mercedes, защото тази жена е застарала в доста боен режим. И колената и не знам какви проблеми имат, но са страшни. Подути са и това даже от бедрото майчак, не знам. 1100. Айде бе, преди имаше за 11 000. Защо сега с такива малки суми? Пиваме Red Bull, за да ни даде крила. Я май бъгнахме състезанието. Ехо? А, добре. Да, тръгна. Защо няма звук, когато... както иде. Леле, без дисках. Подраних с шифтването. Няма значение. Пича, остана в историята. Ехе, аз съм на 195. Не знам защо са ги направили толкова слаби. Преди бяха много силни, сега са твърде слаби. Няма баланс. Давайте да се пускаме и срещу BMW-то. А, не. Няма да се пуснем срещу BMW-то. За 600 долара няма смисъл. Къде са онези големите пари? Защо всичко най-хубаво се прецаква? Съжалявам много хора, но както виждате късмета в последно време... ми бяга. Доста ми бяга. Така. Сега. Това нещо да го снимаме. И да го... опа. И да го пуснем за продажба. Айде. Ламбо. Мога да ти взема до 688 000. Доста добра цена. Надявам се след новият апдейт парите да ми се запазят, за да мога директно да заредя магазина с много нови коли. Аз за това в момента не гледам да си запазвам, да речем, това ламбо. Защото имам, нали, наистина много пари, но не знам какви ще са цените на новите като ги пуснат. Това искам да се застраховам. Айде да и клиенти няма. Нашият работник заспа. Мале, той миля колко се е състарил. Въй. Трябва да го изкъпем. И аз той малко. Ама то се чува звука на търкането. Не работи обаче. Май твърде мръсен.
Милия. Опала, ето го първият бизнесмен, който отваря отворена врата. Браво, браво. Така, под 500 000 пич не приемам оферти. Така че, ако нямаш пари, направо си тръгвай. Направо си тръгвай. Сега ще ми отвори другата врата, нали? Влезе през... Пича директно се превърна в Каспар. Тък му си мислех вече да затварям и идва втори клиент, който... Затваряйте си вратата след вас, пичове, моля ви се. Пак казвам, под 500 000 не давам. Мустака и веждите едно към едно. 450 000. Чао, чао. Май, това ламбо ще си остане за дългичко в магазина. Живи и здрави. Отиваме да спим. Няма кой да ги чака повече. На следващия ден ще купим... Къде ми е къщата? Аха. На следващия ден ще купим още един скъп автомобил, надявам се. И така, докато не почва да дават реалните цени. Офисът ми е мръсен, има аукцион. Трябва малко да се позадействам. Този клиент е спал в магазина ли, какво? Чай сега да го почистя. Че ти ще искаш да ти сваля от цената само заради това, че има малко прах. Айде. Добре, лъсната е. Колко даваш? А не лъсната, лад. Доста интересно. 518. Евала. Мога да ти кача с 77 000. Айде, що си пич, ще ти кача с по-малко. Ще те кача до 570 000. Опа, ето така. Айде, айде, взимай. Красота. Ей, тъй се правят пари. Купуваш за 300, продаваш за близо 600. Сега, да съберем лесният експириенс от тук. Между другото и това да купуваш коли също дава адски много, по 10. Аз мога буквално да накупувам някакви бараки и да ги продам, ей така, ама... Много занимавка и безмислено да купувам такива ефтини коли, като няма да спечеля пари. Ето тази тук, новата между другото, се превърна в една от любимите ми. Изглежда доста яко. Добре, изчистихме ги. Събрахме малко експириенс и отиваме отново на аукцион. Който не знам защо са го направили толкова късно и ще трябва малко да си почакам. Но през това време, знаете ли какво? Можем да се пуснем с черният кошмар на някое състезание. Ако има добри опоненти. Нека видим. Опаля. Оле, той е изял горивото, обаче трябва да го позаредим. Айде, мръсна газ, дай му на голфа. Има ли сажди? 1.9, TDI плюс-плюс и току-що за малко да ни ударят. Добре, добре, добре. Има някакви опоненти. Ей, стой! Стой! Къде тръгна? Кво направи той гол, бе? Леле, как избяга от мене? Гаден голф. 300 долара няма шанс, братан. 1700, ай ще ти ги взема. Той даже колата му е повредена на 24%, вау. Ох, на жената и стана горещо, като видя черния кошмар. Хе-хе, много ясно. Пред голфа, братче, всички са бавни. Айде на старт линията. Идвай, идвай. Идвай да ти взям и да ти взема парите. Жалко, че няма клаксон да ти посвиря малко. Така. Мъс, на газ. Айде. Красота. Ехе, той докато завърши, аз ще съм си хапнал даже. Пристигна. Easy money, easy life. Трябва това нещо да го направят, така че ние да си контролираме колко да са ни трудни опонентите. Понеже в момента, ако за първи път влизам в играта и си купя, нали, някаква ефтина барака, ще мога да правя лесни пари, които да ми помогнат в началото. Но при положение, че в момента аз съм развит, леле, това как ме засече... При положение, че аз съм развит в момента, на мене ми е твърде лесно, защото мога да си слагам и тунинг и всичко. Но в началото, такива опоненти са екстра, да събираш лести парички. Ама да, трябва да го направя това нещо, надявам се да се случи след апдейта. А сега отиваме на аукциона. Мале, вече като видя, че записът е станал над 25 минути, направо ми идва да го спра, за да знам, че съм го запазил. Аз купих ли си билет? Не си ли купих? А, добре, купил съм си. Айде, сядаме на тези дървени столове, които всеки момент ще се щупят. И да видим какво ще ни представят. Още един голф! Този на 5000 км, обаче е доста щупен. Не ни трябва втори голф, имаме си едно бижу. Втората кола е... Dodge, да? What? 2009. Мех. За какво ми е? Да го ползвам за камион. Идва Шкода, от която пак не можем да направим кой знае колко много пари. Ама айде ще я взем, че... Той ако разчитам само на една кола... Добре, купихме я и... Кво? Това е някакво специално? Той май няма да го продаваме. Какво мислите? Въй, въй, на 5000 км. Мазда. Ау!
Ау, някаква редка количка намерихме. Въй, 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 въй. Маздичка RX-7. И то на доста малко километри. Запазена. И със сигурност мога да й взема много пари. Дайте да я поизчистим. Надявам се да има тунинг. Той да я чистия и да ня чистия. Все едно и също изглежда така. Тази тук. И тя е само мръсна, така че да се задействам. И направо за продажба ще я пусна. Не, всъщност ще я тунингувам, защото това ще ти качи цената пък. Така. Добре. Караме те пред сервиза. Аз се качвам в теб. Падате. Мали. Добре, добре, добре. Красота, красота. Трябва да събирам такива редки коли. Да си ги колекционирам. Ще го добавя към черният кошмар. Я да видим дали цветовете са еднакви. Те па и двата майстора са взети. Те пък и двата майстора са взети. Пу! А това беше май голф тройка тука. Дето управяваше той. Моля? Добре, еднакви са. Хубаво, че не трябваше да я пребоядисвам, защото 22 000 трябваше да дам. Между другото... А, имаме клаксон. Ил. Тък му щях да кажа, фаровете и се отварят. Ама йок. Седят така. Добре, да видим какъв тунинг има тази кола. Рейсинг кит върви безплатно. Турбо и нитро. Красота. Мале, мале, ще се пустим на някое състезание с тази кола. Само да не я загубя за лок. Че ще стане страшно. Я да видим отвътре. Добре, добре, трите педала. Влана. Всичко е точно. Между другото, хора, съвсем скоро ще ми пристигне новият вулан с скоростен лост и педали. И ще направим едно анбоксинг видео, тестово видео и ще започна една нова игра, която е много-много подобна на The Long Drive и съм сигурен, че ще ви хареса. Така че очаквайте скоро. А теб сега те пускам за продажба. Добре. Не очаквах да се случи нищо толкова готино в този епизод, тъй като, пак ви казвам, всичко тръгна на много-много зле. И бях отчаян. Сега, ти си... предполагам... тази кола и трябва да я пусна за 58 000, моля! А, добре, аз съм дал само 27. Викам си, какво остана тук, аз съм на загуба. Няма такова нещо. Айде, отваряме! То всъщност ние се пуснахме на състезанията днес, така че на следващия ден ще трябва. Продаваме я и директно отиваме да спим. Ето се стъмни, хубава работа, не дойде нито един клиент. Нещо хората са обедняли май в играта. Аз им взех всичките пари. Добре, все тая, отиваме да спим. Тук сега сме на... доста загуба. А, на профит сме? Това е заради ламбото. Имаме маркет. Аз не знам дали има шанс да се пусне някоя рядка кола из квартала, защото по принцип не обикавам изобщо. Ама така, като гледам... чакайте малко. Има? Супра? Моля? Ехо? Добре, тя не е от най-скъпите, но... що не? Мога да я взема за 54 000. Опа, не 500! Та ще остане прекалено доволна за 500. Айде, направо ще се прибера с кола към офиса. Голям търговец старах, какво е станало тука, бе? Мале, мале, някаква брутална катастрофа. Ле, няма да коментирам. Даже и нитро си има. Мали, това без диска го направих. Съжалявам. Надявам се да не съм я потрошил много. Тук карам като ненормален. Ама наистина като ненормален. Добре. Да видим набързо само какви проблеми има. Няма щети! Окей! Ей, аз тази там забравих да я заредя обаче. Нищо се тая. Така. Зареждаме. Търкаме набързо. И то даже тази може да няма продаваме. Да си имаме една супричка. Има доста готини джантички. Пък и какво са 50 000? Муха ни е охапала. Имаме клиент. Колко предлагаш? 35. Добре, за 40 я взима и се разкарвай от главата ми. Айде, адиос. Излитай. Отиваме на маркета да видим какво ще си вземем от там. Надявам се да попаднем на още едно прекрасно бижу. Но предстои да видим. Мерцедес, охо, това е скъпичко. Имаме... различни са. Едно от тези двете беше скъпо. Мисля, че това беше скъпото. Да, това е 300... не, 300, ама 170 палки. А ти колко беше? 10. Мех. Давай ми го. За 152 000 трябва да ми го дадеш. Знам аз, честен човек си, ти няма да ме излъжеш. Има доста проблеми обаче колата и затова директно я караме на майстор. И да се върнем.
Да я поправим и да я продадем. Давай, започвай да бачкаш. Аз ще изчистя през това време. Малко и теб ще те изкъпя, ама... Така или иначе, най-вероятно целия си мръсен. Под колата работиш. Тък му да те освежа малко. Готово. Така, готови сме. Много се надявам да няма проблеми с боята, защото това е най-досадната част по принцип. Има. $600 за една врата, дарох май. Не видях за какво беше. Леле, тая седалка дори има такова, което те хваща около врата, защото просто вратът ми пропада между... Леле, майко, тя ме глътна. Какво се случва? Това не мога да го инсталирам. Едно нитро и ние сме готови. Опаля. Мале, мале, какъв бизнесмен станах само. Изгубихме пари днес обаче. Не сме на плюс, но имаме един прекрасен автомобил. Тази маздичка. Този можем да го пустим за 308 000. Аре, де. Фиат. Не, не успях да кикна. Това беше някакво много фейк такова. Тръгнах да кихам, но не успях. Ужас. Супрата, нека си седи за красота. А сега отиваме да направим едно състезание с Маздата. На която гумите са и като на пистов мотор, но това няма значение. Ще се пребием някъде по пътя. О, има Nissan GTR. Айде. Стой, стой, стой. Не! И той тръгна да бяга. Абе, те с коли нещо не ме искат. Всеки бяга от мен. Ужас. Моля ти се, 10 000, 10 000. Добре, 5 000. Става. Айде, да те скъсам. Добре, ние сме Mazda срещу Nissan GTR. Да видим кой е по-добър. Със сигурност ние. Жалко, че си продарох Nissan, че туди, ама... Извинявайте, другият път няма да се повтори, обещавам ви. Сега гледате ме, скъсва пича. Не, няма шанс. Той остана в историята. Ехе, фю, 207. Къде отидох аз, бе? Излязох от света, докато това завърши. Красота, красота. Айде да се прибираме, да продаваме колата и да бъдем спокойни. А, отзад има още някакво BMW за състезание, ама те тия няма да имат скъпи залози. Трябва да е някоя скъпа кола. Но за жалост рядко се появява. Така, това го паркирам директно пред, дори няма да го вкарам вътре, така да се гледа. Диме кеф на хората. Отварям. Офисът ми е мръсен, ехо! Ей, шебек! Какво правиш? Що не събираш букуците? Аз и да ги събирам. Пах ти мързела. Нямам думи. Аз пуснал ли съм я за продажба изобщо тази кола? Че не идват клиенти. Добре, пуснал съм я. Може би е мръсна, не. Този е изчистил всичко. Но букуците не беше събрал. Аз не знам това бъдна ли, защо не идват клиенти. Чайте да го рестартираме. Някаква криза настъпи. О, аз ви казах, оправиха се работите. Здравей, пич. Колко пари ми предлагаш? Внимавай. 308 000, аз съм я... Не, поне 200 ще искам. Знаете ли какво? Само трябва да я махна за малко, за да я заредя, за да качи малко от цената. Той това се счита към ретро автомобилите, ама за сега ще го продавам. Е, за цял ден един клиент, нямам думи. Нещо наистина се случва, което не е наред. А, точно преди затваряне идва някой, който може и да спаси положението, пич има някакви проблеми с краката. Лошо. Моля ти се, 210. Ууу, 204. Ще купуваш. Мога да му кача с 36 000. Значи тази мадама надали ще предложи повече, но нека видя. Че тия очила малко така видна мафиот вади. Я да видим. Не. Този те бие с мъничко. С точност мога да ти кача до 376 000. 378 000. Обърках се. А, 200, бе, какво говоря? Опа. Извинявай, малко щях да те набутам. Оттегля, я така, доволни сме. Красота. Еми хора, ние до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.